Здравейте, това е интерактивната лампа, която ще направят участниците в курса за начинаещи по Arduino при Роботев. Лампата има 3 режима. В момента е на режим диско. Тук е командния блок, където има един бутон, с който сменяме режима. Сега сме на режим ръчна смяна на цветовете и има 3 копчета, с които тук като ги въртиме, променяме съотношението между червено, зелено и синьо и по този начин може да нагласим какъвто цвят искаме. Третия режим е преливане на цветовете, при който лампата автоматично преминава от един цвят към друг. Цялото това нещо се управлява от микроконтролера Arduino, който седи тук в тази кутия. И в момента, точно като за прототип, е вързан към платка Breadboard. Това е. Заповядайте, за да видите как става и да си направите вие такива лампи.